които бяхте част от фестивала и хората, които бяхте наша публика. Благодаря на всички, които ни гледат и слушат и онлайн. Така че наистина беше едни много хубави три дни, които завършиха по някакъв начин. За мен беше един много силен фестивал. Страшно интересни неща се представиха. Благодаря ви още веднъж и до пролета!